Хора, значи ритвам се, нали аз. Целя изведнъж тук и вижте какво направих. Паднало е. Чай сега. Ще облегна да видим дали ще се видно как ще отбия. Ох, вижда се. Как ще видим. Да, видим. Първи опит. Малко са гадно. Но свалим до средата. И са малко крив. Топка с батута. От тук на тук. Да влезем да си вземем. Ако си мислите къде съм, именно баба ми. И целя батута, който леко се боли. И се направих мармалат. Това беше за сега от мен. Бай-бай!